Ще покажем пирамидалния метод. 3 клончета, например, върху един клон. Целта е колко се може да остане по-малко дървесината. И как се правят срезовете, ще го ги покажем сега. Първо се правят калемите. Например, първия този да бъде. Винаги се прави от срещната страна на калема, на пъпката. Ето го. И тук е едно скосение. Нанасяте върху подложката. Винаги така се прави. Калем първо, после е другото. Ето проводимата тъкан как е. Вижте на това как е. Това, че размерите са еднакви, не означава, че проводима тъкан върху проводима тъкан е прилегнала. Това е първия срез. Следващия, другия калем, независимо какъв е. Ето го и него. Пак на същата дължина се прави. Ето го как е. И нанасяте от другата страна. Тук. Да има малко дървесина. Ето го, прилегнало. Другия калем е по-дебел, не, по-тънък е. Ето го. Същата история и тук се прави това нещо. Обръщате и нанасяте. Гледате къде ще дойде най-добре. Ето, проводимата тъкан колко е голяма. Това нещо, цялото, тук трябва да лежи проводимата тъкан на калема, за да се прихване добре, въпреки че отрезът той е по-голям. И сега ще направим езичетата. Правите се по едно езиче. Тук върха малко надолу и това е. Правите и на подложката. С тая разлика, че малко по-надолу трябва да бъде. Така. И нанасяте тук да стои. Чакай се не порежеме. Така. Не се получи, защото не му дадох по-голяма дълбочина на това. За това създаде проблем. Ето го. Вече е прилегнало. Тук ще има къде да залее. На другото, тук ли беше? Да. Това също се прави. Отреза. Ето тук е върхчето. Надолу. На другия калем по същия начин. В случая вече имате 3 клона, които ще растат. Като залеят, това много по-бързо залива, отколкото ако го правите под кора. Другата страна, този клон отива на нататъка, другия на другата страна и ги прививате хоризонтално, като пораснат. Нали, говорим за пъпките, вече в последствие като такова пораснат и се развият добре. Това е цялата работа. Ето го това. Цялото тук ще залее много по-бързо, защото има много малко дървесина. И калема се храни и подложката залива. Става перфект. Ето го. Отреза, че е по-голям на подложката, нали, разяснихме тихо. Вътре проводимата тъкан е по-дебела на подложката, а тази е по-тънка и трябва
като го отрежеш повече, нали, и се оголва. Иначе трябва да лежи само на проводимата кан. Това е метода. Понякога, нали, когато го правя, това изобщо даже и не личи тук, но колко повече има, така да кажем, около половин сантиметър, даже и по-малко да е, от тук започва да залива и прави една топка и от тази страна и така. Правил съм и с 4. Това предимно на лозите се прави. На дърветата може да се прави, но от плода ще се отчепи. Трябва да се навеждат, да се направи, нали, формата, този клон да отиде нататък, другия нататък, да се получи като пружина, като торсион, да лежат настрани хоризонтално. И вече тия пъпки тръгват нагоре.